Какви са правилата за валидността на българска лична карта и паспорт при пътуване между Европейския съюз и Великобритания? Когато пътуваме между острова и Европейския съюз и обратно, е добре да сме информирани как може да се пътува с лични български документи и какви са изискванията за тяхната валидност. От България към Великобритания може да се пътува с български задграничен паспорт и лична карта. Няма изисквания каква е тяхната валидност. Пътуване с лична карта е важно да се отбележи, ще може да става до края на 2025 година. Но, за да може да пътувате с лична карта, се изисква да имате статут на уседналост, pre-settled или settled статут. Службите може да ви изискват да докажете такъв статут, че имате чрез share код или писмо, че сте получили статут. От Великобритания към България може да се пътува с задграничен паспорт или българска лична карта. Когато пътувате към България с лична карта, няма значение дали имате валиден статут или нямате. Няма изисквания за срока на валидност на личната карта или паспорта, с който ще пътувате. Ако, примерно, ще пътувате към България на 15 юли 2024 година, дори паспорта да важи до 16 юли, пак ще може да се приберете в родината. С изтекъл български паспорт или лична карта не може да се напуска Великобритания. Ако нямате валиден документ за самоличност, най-бърз и лесен начин е да си изкарате пасаван, така наречения временен паспорт. Той става за същия ден или за няколко дни, в зависимост от поръчката, като следва обикновената поръчка е за 5 дни, бързата поръчка за 24 часа отнема, т.е. следващия ден ще дойде, ако е работен, и експресна поръчка е в рамките на същият ден. Проблем тук е, че за тази услуга на консулството има доста кандидати и часове за подаване на молбата на временен паспорт се разделя според възможностите на служителите, така че все пак трябва да си предвидите около месец преди пътуването за оформянето на документи, дори и за пасаван. Ето тук може да видите и писмото на българското посолство, което упоменава информацията за това дали има нужда от срок или няма срок на български лични документи, когато се пътува. Ако имате нужда от съдействие, може да ползвате нашата услуга за попълване на молба за български лични документи, паспорт, лични карти, временни паспорти и запазване на часове. Пишете ни на имейл или се свържете с нас на телефон 077 8606 7076 или 0208 144 8408. За повече информация относно документи, свързани с услуги на българското посолство, може да посетите нашия сайт posolstvo.uk и да прочетете полезна информация.